При тези обстоятелства българското командване решава да щурмува Одринската крепост. Позициите имали 24 каменни форта, стационирани голямокалибрени батареи, окопи, ходове за съобщение, телени мрежи, вълчи ями, фугаси. Гарнизонът бил в състав от 65 000 турски бойци и офицери, 524 оръдия, 20 тежки картечници. Срещу тях българското командване противопоставя 120 000 български и 40 000 сръбски войници и офицери. Българите имат 1300 оръдия, от тях 100 сръбски. Планът предвиждал настъплението да започне нощем с разсичащ главен удар между фортовете Айваз Баба и Айджиоло. На 11 март в 13 часа и 30 минути стотици български оръдия откриват огън в направлението на главния удар, прилагайки за първи път тактиката на огневия валяк. Българските снаряди преорават предната турска позиция. В 19 часа на същия ден артилерийския огън е прекратен и българите тръгват в атака. В 4 часа предните атакуващи части нахлуват в предната турска позиция и я овладяват до сутринта. По обед на 12 март българската артилерия открива огън по главната турска позиция. След полунощ първи тръгват в атака 10-ти Родопски и 23-ти Шипченски полк, атакуващи съответно фортовете Айджиоло и Айваз Баба. Родопчани превземат своя форт в 1 часа и 50 минути на 13 март, а Шипченския в 4 часа и 30 минути. Фортовата линия била разкъсана и на друго място. Втора бригада на 3-та Балканска дивизия превзела фортовете Йода Ставия, Топиоло и Кавказ. Избухнала паника сред турските войски, които побягнали към града. По петите ги следвали българите. Кандидат подофицер Михо Георгиев издигнал българския флаг над символа на Одрин – Султан Селим Джемилев. Шукри Паша вдигнал бял флаг и се предал на майор Генко Мархолев. Плененият Шукри Паша предава сабята си на генерал Никола Иванов с думите: "Уверих се, че за българите няма непревземаема крепост. Щастлив съм, че се предавам на герой." Българите пленили 413 оръдия, 12 240 пушки, 46 картечници, 62 500 войници и офицери. Българите загубили в атака по-малко от 2000 войци. Вестта за грандиозната одринска победа на българската армия облетяла за броени часове целия свят.